Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването на Ръба. Аз съм Гергана Добрева. Започваме с акцентите от днешния ден. По пътищата на няколко града в страната се провежда еднодневна операция Voyager. Планирано е тя да продължи до 17 часа днес и обхваща територията на София, Варна, Русе, както и на главен път Е-80 в района на Капитан Андреево. В хода на операцията ще се извършват засилени проверки на пътници и техните багажи, пътуващи с международни автобусни линии, съобщават от Главна дирекция Национална полиция. Заедно с униформените в проверките ще се включат и контролни органи на Министерствата на финансите, на транспорта, на информационните технологии и съобщенията, които също са ангажирани с повишаването на сигурността на пътя. Основната цел на операцията е противодействие на трансграничната престъпност чрез установяване и предотвратяване на криминални престъпления, свързани с трафик на наркотици, притежание на огнестрелно оръжие и друг вид крадени стоки, фалшиви документи и пари, трафик на хора, нелегална емиграция, както и установяване на издирвани лица. Освен в България, Voyager 2014 се провежда днес и на територията на други страни членки на Европейската мрежа на службите на пътна полиция – Белгия, Чехия, Франция, Унгария, Ирландия, Италия, Холандия, Румъния, Словения и Великобритания. Операцията е продължение на успешно проведените Voyager 2012-2013. Добър ден и от мен. Предаването е на Ръба. Започва и рубриката Новинарите. България и Полша с най-лош транспорт в Европейския съюз. Европейската комисия публикува днес първото издание на класацията за състоянието на транспорта в Европейския съюз. Съюз съобщават от представителството на Европейската комисия у нас. Класацията сравнява постигнатото от държавите членки в 22 свързани с транспортни категории, както и за повечето от тези категории определя 5-те държави с най-добри постижения и съответно 5-те държави с най-слаби постижения. Нидерландия и Германия заемат челните места в класацията с високи резултати в категория и в 11 категории, докато Гърция, България и Полша са в другия край на класацията. Целта на тази първа класация е за състоянието на транспортния сектор в Европейския съюз е да представи моментното състояние на транспорта в държавите членки в различните краища на Европа и да им помогне да установят недостатъци и да определят инвестиционните си управленчески приоритети. Класацията обединява данни от различни източници, например Евростат, Европейската агенция за околна среда, Световната банка и OECD. Намерението на комисията е през следващата година да се усъвършенстват показателите в диалог с държавите членки, транспортния отрасъл и други заинтересовани страни, както и да се проследи напредъкът на държавите членки. Това от тук насетне започва и рубриката на новинарите. Тук в студиото вече са и Денис Ахмедов и Петя Петрова. Добър ден! Добре. По-малко от 2 месеца преди европейските избори електоралните нагласи към ГЕРБ и БСП продължават да са на сходни нива. Това сочи изследване на Gallup International. Поредното изследване е проведено между 28 март и 3 април сред 1013 пълнолетни граждани в цялата страна. Подробностите от материала на Снежана Петрова. И през този месец се запазват на сходни нива електоралните нагласи към двете основни политически сили за предстоящите европейски избори, но с по-добри изгледи за ГЕРБ. Стабилно на позиции около 1-6% остава Движението за права и свободи, а от новосъздадените политически формации най-реално изглеждат шансовете за присъствие в Европейския парламент на България без цензура с нива около 1-5%. Що се отнася до другите нови политически сили, с нива над 3% и с спад до около 2% са АБВ и Реформаторския блок, което означава, че техните шансове за присъствие в Европейския парламент през този месец изглеждат поставени на много сериозно изпитание. Твърде любопитно продължават да е над преварата при националистите. НФСБ и Атака са на сходни нива над 2%, но трябва да кажем, че те биха могли да имат при това положение свой представител в Европейския парламент, само при доста сериозна мобилизация. За
За участие в изборите на 25 май са се регистрирали 18 партии, 6 коалиции и 5 инициативни комитета. Срокът за подаване на документи за политически формации изтече вчера в 18 часа. За регистрацията на инициативните комитети, които ще издигнат независими кандидати, срокът е до 14 април, съобщава Централната избирателна комисия на днешна пресконференция. Какво още казаха от ЦИК? Вижте в следващият материал на Снежана Петрова. До 14 април кметовете на общини трябва да публикуват предварителните избирателни списъци в страната, а до 19 април трябва да се публикува част втора на избирателните списъци. Друга по-важна дата е, че до 14 април електронните медии и техните регионални центрове трябва да обявят на своите страници условията и реда за предоставяне на време за отразяване на предизборната кампания на участниците. Това, което може би трябва да знаят избирателите, че вече има възможност в интернет страницата на ЦИК, в секцията за избирателите, да се направи проверка на избирателните права от всеки един избирател. Също така публикувани са избирателните секции в страната, тяхното местонахождение и броя на избирателите във всяка една избирателна секция. Там е и възможността за избирателите, които да използват електронното заявление, да заявят желанието си да гласуват извън страната. Вече има и потвърдени заявления. 77 към този момент са подадените заявления. Разбира се, срока за тяхното подаване е 29 април, когато ще ви уведомим и за техния окончателен брой. Според Reuters, България е аномалия в Европа. Това отдавна констатира Reuters. България отдавна е аномалия в Европа, страна в Европейския съюз и НАТО, а в същото време се чувства близка до Русия. Това напрежение се увеличи още повече от противопоставянето около Украина, както и мнозина се чувстват притиснати, за да избират между Москва и Брюксел. Това пише агенция Reuters в анализ за страната ни. Агенцията посочва, че България сега е изправена пред най-сериозният тест за лоялност към Европейския съюз от присъединяването си през 2007 година. И не се разколебава въпреки рисковете от икономически трудности и опасности от падането на крехкото управление на премиера Пламен Орешарски. Много бивши комунистически държави в Европейския съюз поддържат връзки с Москва, но повечето от тях гледат на Русия като на бивш окупатор и все още заплаха. България обаче е различна, защото вижда Москва като приятел. Пише Reuters и добавя, че ако се вземат предвид икономическите и културните връзки на България, вероятно най-близката до Москва държава от Европейския съюз. Въпреки това, София игра заедно с Европейския съюз по санкциите за Москва и външният министър Вигенин заявил в интервю, че няма да наложи вето при строги мерки на европейско ниво, допълва още агенцията. По случая с Бисер Миланов Петното, прокуратурата и МВР са си свършили работата далеч преди парламентарната комисия да се самосезира. Това заяви главният прокурор Сотир Цацаров преди редовното заседание на Висшия съдебен съвет. Какво ще каза главният прокурор, вижте в материала на Снежана Петрова. Вижте, тя прокуратурата за каквото трябва по отношение на въпросното първо лице Миланов се сезирала. Нещо повече, мисля, че прокуратурата показа, че първа общо взето няма да търпи подобни прояви по улиците на столицата, каквито и да са те, както да са обяснени с евентуални политически мотиви или с упражняване на граждански права и свободи. Оттам нататък изявите на Миланов и на Бонев по средства за масова информация и особено пред парламентарни комисии едва ли би трябвало да бъдат предмет на работа на прокуратурата, освен ако не съдържат данни за престъпление, а не
да я нарека така, явна политическа или конюнктурна агитация. Председателката на комисията, извинете, да? Каза, че ще ви пратят най-вероятно да проверите вие фактите в този смисъл. Ми като е казала, да ми го изпрати, ще го проверим. А сега, единия ден, кой какво казал, кой му платил, за да организира съответни граждански протести, пък на другия ден, че и друг му платил, то в един момент, ако това излезе вярно, то ще излезе вярно, сякаш, че протеста и контрпротеста са с едни и същи участници, даден протест и контрпротест, че е финансирани от едни и същи лица. Ама това... Ли се струва хора с белезници да ходят по парламентарни комисии? Питайте парламентарните комисии, що питате ме? Значи, писмото на парламентарната комисия за изпращането на господин Миланов там бе изпратено до мен. Аз затворите в тая страна не ги управлявам, също и арестите. Изпратих го по компетентност на главна дирекция охрана. Значи, според мене, не е нормално. Айде така да ви го кажа. Даже не е редно. Заседанието на парламента днес се провали поради липса на кворум. Репортаж на Димитър Патарински от заседанието днес. Народните представители направиха два безуспешни опита да съберат кворум за днешното пленарно заседание. Депутатите на ГЕРБ присъстваха в пленарна зала, но не участваха в регистрацията. А депутатите на БСП и ДПС се оказаха недостатъчни. От парламентарната група на Атака не присъстваха в пленарна зала. За да наваксат пропуснатото, депутатите ще заседават извънредно. Опозицията напомни още веднъж, че без Атака този парламент не може да съществува. Шмекерските номера на Мишо Миков и на депутатите от БСП и ДПС няма да минат. Вие нали видяхте какво направиха в залата? Когато видяха, че ГЕРБ, цялата партия е там, за да стане нисък кворума при поименното гласуване и регистриране, БСП и ДПС излязоха, за да си направят нисък кворум. Тогава излязохме и ние. Следователно, правилният въпрос е, защо БСП и ДПС бойкотираха желанието на ГЕРБ да работи в парламент. Госпожо Манолова, има ли опит от парламентарни групи предизборно да дискредитират работата на Народното събрание? Ами то се вижда. Аз мисля, че с днешното си поведение ГЕРБ, освен че доказаха, че продължават да се държат неуважително към парламента и към собствената си работа на народни представители, но и дават един достатъчно ясен знак как ще водят предизборната кампания. Обструкции, провокации, неуважително и скандализиращо българските граждани поведение. Защото аз продължавам да не разбирам. Ако доброволно си участвал в изборите за Народно събрание, избрали се те за народен представител, нямаш ли ангажимент да ходиш на работа и да си вършиш задълженията към българските избиратели? Това е ужасно лицемерие, когато влизаш в една предизборна кампания с подобно отношение към един изборен орган, какъвто е българския парламент. Да се въведе освен горна и долна граница на цените на такситата, това предлагат от БСП с внесени между първо и второ четене поправки в закона за автомобилните превози. Идеята – общините сами да определят ценовите граници на таксиметровата услуга. Какви са другите готвени промени, вижте в репортажа на Димитър Патарински. Промени в закона за автомобилните превозвачи предвиждат депутати от Коалиция за България. С предложените от тях промени, таксиметровите автомобили ще могат да се ползват до 15 години, а не както беше предвидено в закона от 2003 до 10 години. За автомобилите втора ръка регистрацията ще бъде до 8 години. Предвижда се още да има долна граница на цените, за да се избегне дъмпинга на градският транспорт в някои общини. Тук ще се разчита и на съответните общини, които да регулират цените между долната и горната граница. Знаете ли, че аз съм се качвал в автомобил таксиметров, който е на 6 години и, честно да ви кажа, ме беше страх да пътувам в него. Не е важно на колко години е автомобила. По-важно е едно, този автомобил наистина да дава гаранциите за сигурност и съответно комфорт и удобствата, които трябва да предостави един подобен обществен транспорт, за който си плащам. Тоест, когато колата е поддържана, когато колата е годна, не е от значение годините. Една кола на 6 години, когато не я поддържаш добре, тя може да бъде, както вие казвате, гробница и да предоставя една кошмарна услуга,
какъвто примерно ползвател съм бил и аз. Така че за нас е по-важно едно. Когато се въведат за бъдеще тези сертификати, за които говорим, предстои ни да разговаряме с бранша за тая последваща промяна, да се знае, че като той сега има тая възможност, технически, когато не е изправен автомобила, той може да бъде спрян и съответно да бъде отнет лиценза, тъй като този автомобил не може да бъде използван. Създават виртуална платформа между клъстерите в Черноморският регион. Това стана ясно днес на конференция в София. Подробностите ще разберем от Петя Петрова. Да, Цецо, тази платформа ще е в подкрепа на общите проекти между различните фирми. А конференцията беше на тема сътрудничество между информационните и комуникационни технологии за развитие, просперитет и конкурентоспособност на Черноморския регион. А на нея присъства заместник министъра на транспорта, информационните технологии и съобщенията Петър Киров, като той допълни, че информационните технологии са най-динамично развиващия се сектор на държавите около Черно море. Според него, чрез програмите за развитие на регионалните клъстери ще се стимулират иновациите, достъпът до големи пазари и обмяната на повече знания. Но предлагам да видим какво повече каза той. Информационните технологии са сред най-динамично развиващите се сектори на икономиките в страните от Черноморския регион. В същото време повечето IT компании са малки и средни предприятия с ограничени ресурси. Те се нуждаят от подкрепата, която е необходима при намирането на потенциални партньори за изпълнението на конкретни проекти. В условията на 100% частна собственост в сектора, ролята на правителствата е да намаляват регулаторните бариери, да защитават публичния интерес, да насърчават частното предприемачество и равния достъп до инфраструктура. Един от инструментите за подкрепа на IT бизнеса са програмите за развитие на регионални клъстери. По този начин се стимулират иновациите, достъпа до по-големи пазари, инфраструктура, както и обмяната на знания. Ден на отворените врати обяви Българска агенция по безопасност на храните. Ще има ли засилени проверки по празниците, ще разберем от Денис Ахмедов. Точно така, Гери. Здравейте, първо колеги. Добър ден на уважаемите зрители. Проверките вече са започнали, като наистина се акцентира малко повече на обектите на дребно, тъй като наближават, както знаем, великденските празници. Днес пред нас медиите беше представено и ръководство за потребителя, практическо ръководство, което всъщност дава едни съвети и какво да гледат клиентите, когато купуват различен тип продукти. В това опътване са посочени най-важните препоръки с специални изисквания при покупката на храни, като те са разделени на раздели. Има раздел за яйца, за месо, за млечни и за растителни продукти. Нека да кажем само, че от началото на годината, една статистика бърза да кажа, са направени 354 обекта, са били проверени всъщност, като са съставени 176 акта за административни нарушения, свързани с наказания, бракуване и унищожаване на храната. Проверките, които вече са започнали, ще продължат до 6 май. До Гергьоден всъщност, като няма да се почива дори и по празниците, но нека видим малко повече в следващото видео. Областна дирекция в София град има 7 отдела. В тези 7 отдела работят около 200 служители. Отделите са отдел анализ на риска, отдел контрол на храните, финансово-счетоводна дейност, отдел растителна защита, граничен отдел и отдел здравеопазване на животните. Също така имаме една лаборатория, която е много добра, референтна лаборатория по мляко и млечни продукти, отдел безопасност и качество на храните. В рамките на един месец се извършиха концентрирани проверки в едно така наречено междинно звено, складове за търговия на едро, но изключително важно звено от обектите, които контролираме, тъй като от тези обекти започва разпространението, дистрибуцията и предлагането на храните. Вид предстоящите великденски празници, в момента от изключително значение за нас в проверките и акцента ни е върху това да може по Великден всеки от нас да консумира
агнешко, козунаци и яйца, които да са с гарантирано качество и безопасност. Проверките се извършват, разбира се, както споменах по-рано, в обектите за търговия на едро. Вече доста сериозен акцент има и в обектите за търговия на дребно. Обобщаващи резултати ще има в края на седмицата за проверките, на които са извършени на този етап и резултатите от тях. Но до момента бих казала, че нямаме някакви сериозни нарушения, които да са установени. Зърнопроизводителите притеснени дали ще бъде изпълнена схемата за подпомагане на малките стопанства. Днес се дадоха брифинг в София с подробности Денис Ахмедов. Само една корекция, Цецо. Това беше дискусия, на която бяха събрани браншови организации. Тя е организирана от зърнопроизводителите. Точно така, притеснението им е точно прилагането на тази схема за малките производители, като точно както си изразих, интересно е и притеснението им е точно как ще се приложи тя, а не самото и прилагане. Какво точно представлява тази мерка? Това са субсидии от до 1250 евро за земеделски и животински производители. Притесненията си му точно това, че тези пари никъде не е описано, никъде не е даден регламент от Министерство на земеделието, как ще бъдат разпределени. Изразиха така браншовите организации притеснения, че ще се увеличи сивия сектор, че хора ще взимат такъв тип субсидия без да обработват земята и още друг тип опасения, но предлагам да видим малко повече от самите тях. Днешният публичен дебат е по повод на обявеното намерение за прилагането на опростената схема за подпомагане на малки земеделски стопанства. Политиката на Европа е насочена към подкрепене на малките производители, на малките стопанства. Ние разбираме тази тенденция. Тази тенденция се приема и в България. Ние искаме обаче да изразим, освен разбирането си за необходимостта от прилагане на такива мерки, искаме да изразим и нашите съображения, нашите опасения, тревоги и, разбира се, да дадем някои препоръки за решения. Плащанията за дребни фермери в размер до 1250 евро на човек или на стопанство, така представено, ще предизвика следните вреди и следните опасности за целия сектор. В икономически аспект. Раздаването на пари няма да стимулира производителността на труда, който е основен показател за всеки икономически отрасъл. Точно обратното, ще изземе ролята на социалното министерство. Следващ мотив. Ще се даде силен тласък на сивата икономика. Следващ мотив. Ще се отприщи вълна от желаещи дребни собственици да получават средства без да обработват реално, а да рекетират или изнудват ползвателите досега. Пчеларите настояват за промени в закона за пчеларството. За какви промени точно настояват, ще разберем от Петя Петрова. Гери, да, така е. Нека само да метна една сладка новина, така да се каже. Фестивала на меда в София стартира от 14 април и ще продължи до 19 април. Всъщност, столичните браншови пчелари се събраха днес в прес-клуба на БТА и коментираха проблемите около пчеларството. Най-големия проблем при тях всъщност е финансирането при тях. Промяна в наредба 15 и някои членове от закона за пчеларството поискаха те, като споменаха, че миналата година пчеларството е било изключено от общата селскостопанска политика и така то не е могло да бъде подпомогнато чрез директни плащания и програми. Авиационното пръскане на посевите е един от факторите за намаляване на пчелните семейства, което също се оказа доста голяма проблема при пчеларите.
Друг проблем е, че пчеларите трябва да се регистрират като земеделски производители. И нека само да кажем също, че свойствата на меда са доста благоприятни за човешкия организъм. И те споменаха, че на дребно 10 лева струва килограм мед. От към по-скъпия е между 13 и 15 лева. Монополизма при изкупуване на меда на едро също се оказа доста голям проблем. Това каза инженер Михаил Михайлов, който всъщност е към Столичния браншови пчеларски съюз. Остава да чакаме фестивала на меда, а ние минаваме към останалите теми от новинарите. В Народното събрание по случай 135 години парламентаризъм в България. Подробности за тази изложба ще разберем от репортажът на Димитър Патарински. От Държавният архив представиха четирите конституции на Република България. Сред тях са по-непознатите Живковската и Димитровската. На 16 април отбелязваме 135 години от Търновската конституция. В нея има промени, свързани с вероизповеданието на престолонаследника, който трябва да бъде част от източното православие. Сега действащата конституция от 1991 година има 4 промени, свързани с приемането ни в Европейския съюз и обособяване на инспекторат към Висшият съдебен съвет. Проектът за конституция от 1947 година е писан на ръка, а другата част са изрезки. Разбира се, Търновската с възстановяването на българската държава, конституцията от 1947 година, когато след Втората световна война се създава нов световен ред, бих казал, друго съотношение на силите, и републиката, разбира се, след референдума 1946 година за република монархия, което е основна промяна, която регламентира обществено-политическите отношения. 71-а година, тогава промяната касае поне за използвайки терминологията от това време, победилия социализъм, който трябва вече да ни отвори пътя нагоре към развитото социалистическо общество, или както тогава мисля, че така беше правилният термин. И разбира се, 91-а година, след промените, на които повечето ние сме свидетели като граждани. Тъй, че в този вид ние виждаме историята на българската държавност и въпреки, че изложбата сама по себе си не е голяма, но тя има изключително ценни документи и тя ни насочва да мислим извън ежедневните ни грижи и суета, да се съсредоточим върху нещата, които са се случвали с нас и които ще се случват. И на финала на рубриката Новинарите, една любопитна новина, която е споделена от колегите ни от Факти.бг. Компания представи нов GPS-навигатор, предназначен специално за велосипедисти. Дисплеят е с размер на диагонала 3 инча и е вертикално ориентиран, като позиционирането му е успоредно на рамката на байка. Устройството е водонепромокаемо. По-интересното, касаещо цветният екран, е, че той е сензорен и може да се управлява без велосипедиста да сваля ръкавиците си. Сред експертите се открояват специални указания по време на движение, запис на данните и публикуването им при желание в социалните мрежи, както и предварително задаване на начална и крайна точка на маршрута. Най-интересната особеност на устройството е, че то разполага с възможност за избор между трите най-удачни за велосипеди маршрути. Така завършва рубриката Новинарите и започва вашата рубрика Зрители на ръба. От този момент нататък, уважаеми зрители, телефоните за връзка в студиото са отворени. Очакваме и вашите зрителски обаждания. И докато очакваме първият зрител да се включи в нашия ефир, какво ще видите по-нататък в предаването веднага след като разговаряме с вас. При мен тук в студиото ще бъде Наталия Димитрова, четвъртата в евролистата на зелените, които се регистрираха вчера. Естествено, с нея ще говорим по темата за евровота. След което продължаваме с интересна тема. Гост в студиото ще бъде Румен Драганов, директор на Института за анализи и оценки в туризма, къде ще почиват българите по Великден. Така че
Ако не сте направили още своя избор, ще имате възможност, естествено в тези часове, да се ориентирате къде ще е най-атрактивно като цени. След което в рубриката «Зад кулисите» днес ще ви представим «Една нощ в гетото», филмът на Бисера Илиева, която прекара буквално една нощ в квартал факултета в столицата. Наистина доста интересен, ексклузивен филм за първи път, може би в историята на българските телевизии. Екип телевизионен прекарва цяла нощ в ромската махала. Сега обаче имаме и зрител на телефона. Добър ден! Добър ден, господин Фиков! Добър ден! Преди малко видях на вашия екран агенция Reuters прави някакво изказване. България не е лоялна към Европейския съюз. Не, тя е аномалия. България е аномалия в НАТО и Европейския съюз, заради това, че да. Се чувства близка с Русия, да. Добре. А пък аз бих попитал. А Европейския съюз лоялен ли е към земеделските производители в България? Европейския съюз задушава ли земеделските производители в България в отрасъла животноводство, зеленчукопроизводство и другите сектори? Изключение правят само зърнопроизводителите, които преди малко плакаха за малките, дребните 1250 евро. Тук е залагалката с тия 1250 евро. Доста хора ще се насочат към тази програма, а в същото време, за да получат тези пари, те трябва да се регистрират като земеделски производители, да си плащат осигурителните вноски и прочее, и ще им останат едни 170 лева месечно. Тоест, вместо да им осигури на работа, ние частните производители, т.е. ние фирмите, които ще отворим работните места, държавата ще ги отвори временно, за постоянно, ако вие не покриете условията, след това ще сбръщате парите и прочее. Субсидиите в Германия, Дания, Франция е по-голяма 300% от българската субсидия, която получават животновъдите. Специално за тях говоря за млякото. Е, не може да бъдем лоялни към Европейския съюз, защото те не са лоялни към нас. Те постепенно ни закопават, така както сега искат да закопаят и народа на Украина. Благодаря, че ме изслушахте. Лек ден ви желая. Благодаря ви и аз за мнението. Продължаваме нататък следващия зрител. Добър ден. Добър ден, здравейте. Здравейте. Искам да кажа, че все още в управлението на страната има престъпници. Престъпници са тези, които, погазвайки народната воля, си присвоиха правото да вкарват насилствено, чрез анекс, България в НАТО и в Европейски съюз. Час по-скоро трябва да напуснем Европейския съюз и НАТО. Аз не желая върху българска територия да се разполагат ядрени оръжия и българският народ да бъде обстрелван от която и да е страна. България трябва да бъде неутрална, не трябва да участва в никакви съюзи. А престъпниците трябва да бъдат наказани с народния вод. Никога повече БСП, жълти, Меглена Кунева, ГЕРБ, който поддържа сини, реформаторски блок. Никога повече тези хора не трябва да бъдат във властта. Те ни вкараха в НАТО и сега тук се крие каква е целта на посещението на въпросния секретар. И искат да ни вкарат в война, да ползват нашата територия, да ползват американските военни бази за нападения срещу Русия. Така че трябва да им потърсим сметка на всички тези престъпници, които без допитване, без референдум, натикаха България и сега под командата отвън от Европейски съюз и от НАТО, България ще трябва да воюва. Благодаря. И аз ви благодаря. Продължаваме с зрителските обаждания. Цецо, обаче да. Аз имам една новина, докато изчакваме следващия зрител. Нека да кажем, че доктор Румен Велев е новия директор на болница Шеново. Това решение е взето по време на днешното заседание на Столичния общински съвет. Но вече имаме зрител на телефона. Здравейте! Очевидно, зрителя няма да се включи. Да. Така. Ало! Да. Здравейте! Добър ден! Добър ден! Първо не разбрах сега с господин Фиков и Денис и младата дама ли разговарям или с оператора?
Разговаряте с абсолютно всички в студиото. На ръба, да. А, чудесно. Значи първо добър ден. Извинявам се много, че аз съм обръснат. Не знам как ходите така на обръснати. Срамота, момчета. Извинявайте за така фриволността. Едно много простичко нещо да попитам чрез вашата телевизия. Какво трудно има, какво сложно има с всичките технологии и възможности, които има в наше време, да се оформи едно съвсем свободно управление на нашата държава под форма на така наречените групи, както се казват на модерен език, хора, които имат съответната експертиза, хора, които са знаещи и можещи. Просто всички тези луди пари, които плащаме ние, да накоплаците за там партии или как му е термина, просто да влизат да работят, да става икономика, да се работи с парите да работят. Това може ли да се разгледа чрез вашата телевизия? Виждам, че господин Фиков има усмивка, радвам се, че довеждам усмивка, надявам се, че моята дама ще бъде към разговора, както и господин Ахметов. Благодаря ви за вниманието. И аз ви благодаря за вниманието. Не знам обаче как ние да го разгледаме. Ние не сме парламент. Това е въпрос на законодателни промени. Много пъти сме повдигали въпроса, но за съжаление наистина това, което предлагате като модел е близък до исландския модел, но Исландия все пак е с големината на население на град Пловдив в България. Тук става въпрос за около 7-8 милиона българи, така че едва ли би могло този исландски модел да се приложи и тук в България, но нека дадем думата и на следващия зрител. Добър ден! Нямаме зрител. Лешояди французи обаче ще летят над Кресненското дефиле. Една много интересна новина. 4 лешояда, 3 от тях белоглави, един черен, пристигнаха от Франция в центъра край село Ракитина в полите на Пирин. Четирите птици са най-новите обитатели на съществуващата от 3 години колония, обитаваща клетка върху левият скат на Кресненското дефиле. След град Симитли, центъра край Симитлийското село Ракитина, се изпълнява проект Живот за Кресненският прелом, който е част от зона Кресна и Линденци от българската мрежа Натура 2000. Давам думата на следващия зрител. Добър ден! Добър ден! Ало! Добър ден! Добър ден! Добър ден! Обаждам се по повод преждеговорившата госпожа. Само, че намалете телевизора, не изчаквайте звука да се върне на това, което сте казал, защото така губите излишно време. Слушайте само на слушалката това, което чувате като гласове от тук от студиото. Да. Не знам защо в българския народ насаждат това отношение против НАТО, против всичките ни сегашни съюзници, а всички говорят какво имаме хубаво от Русия. Какво хубаво е дошло от Русия специално за България. Освен комунизъм и нищо повече. И всичкото това, което в момента е в България, го дължим именно на Русия. Защо е това отношение към НАТО, към американци, към всички тия наши нови съюзници, които така да ги наричам? Едва ли ние можем да ви отговорим, господина, защо има такова отношение? Отворени са нашите телефони и зрителите споделят това, което мислят. Какво добро сме видяли от Русия? Най-малкото добро, което сме видяли, че именно заради Русия и така руските войски, ние не сме част от Османската империя вече около 130 години, така че мисля, че исторически, да. По тази логика аз мога да задам пък реципрочния въпрос, по-хубаво сме видяли от НАТО. Така че тази база на сравнение абсолютно не е коректна. Би трябвало наистина като членове на НАТО и Европейския съюз да спазваме европейските ценности, но това не означава, че трябва задължително да мразим Русия. Давам думата на следващия зрител. Добър ден! Добър ден! Де на вашето предаване. Иван Иванов от София се обажда. Защо българският народ и някой нали от политическите партии не са лоялни към Европейския съюз? Много ясно. Политически. Защото България вече се чувства от българския народ и от някои политически партии, че Европейския съюз НАТО е загърбила България. Както беше срещата между турския посланник
и патриарх Неофит. Нали на нея се разгледа въпроса за българските имоти в Турция, а те са няколко 4-5 църкви, а Турция иска почти цялата територия, не и тук неща, които нали, те са от времето на Османската империя. Те после нали, са реставрирани с български средства и са останали паметници на културата. Така че тя, Турция иска цялата България, а предлага за това някои църкви. Именно тия неща, които ще се случат с България, ако наистина Турция предявява такива искания, българският народ и много политически партии се обърнат към Русия. Няма доверие на Съединените щати, няма доверие на и на НАТО, няма доверие на Европейския съюз. Това искам да кажа. Дочуване. Дочуване. Благодаря ви много за това обаждане. Ако имаме следващ зрител, нека да го включим. Добър ден. Добър ден. Добър ден. От Златоград се обаждам. Слушам разни хора, разни идеали. Този преждеговорившия, на който вие му казахте, какво хубаво сме видяли от Русия, а какво хубаво видяхме от НАТО. Направихме база в Змеево, направихме база в Ерикаде си Безмер. Не знам какво. Още не са платили на тия строителни фирми и на тия хора задълженията. Какво? Соломон Паси викаше, ние ще фръкнем и ще литнем от пари и от долари. Какво стана? Нищо не стана. И затова хората не вярват на НАТО, а за Европейския съюз е там по-друго цвет нещата. Затова, благодаря ви. И аз ви благодаря. Даваме думата на следващ зрител. Ако имаме, ако не, една много интересна новина. Сняг и градушка в Пловдивско, шипка в снежен капан. Сняг вали по високите места на Пловдив. Това изобщо не е първо априлска шега в средата на април. Има и силен дъжд и студен вятър. Пролетен сняг изненада шофьорите, така че ако имате път към Пловдив и сте сменили вече зимните гуми са летни, не е лошо да ги, отново да ги смените преди да тръгнете нататък. Добър ден на следващия зрител. Добър ден. Благодаря за възможността да говоря с вас. Искам да ви кажа, че просто не разбирам какво става с България. Защо е това? Русия ни е освободила цял живот и трябва да сме благодарни за това и да ни използват, да ни тикат в комунизма. Непрекъснато сега в момента ни разделят от тая Европа, от която ние сме част. Ние към Украина ли ще отиваме? Това, което правят с Украина. Просто гледам другите страни, как просперират, как мислят. Как да ви кажа, това просто е неразбираемо. И ми е чудно, че по-голямата част от нашия народ е така настроен. Какво НАТО, например, ни дава сигурност? Европейския съюз ни дава сигурност, дава ни развитие. Дава ни това, че ние не можем да се оправяме добре в тия неща, но ние се учиме. Припомнете си преди години, когато влязахме, как бяхме и сега как сме. Просто има развитие. Това нещо трябва да се гледа. Трябва да го разбираме. Един интелигентен човек трябва да ги вижда тия неща. Не да се питаме и цял живот да носиме тия букаи за това, че са ни освободили. Това е което исках да кажа. Благодаря ви. Да, благодаря ви и аз за това мнение. Наистина различни мнения се чуват в ефира на канал 3. Имаме ли зрител? Имаме зрител на телефона. Гери, ти искаш да прочетеш една новина от отдавна, но нека да... Но нека да чуем първо зрителя, да. Здравейте. Добър ден. Добър ден. Вижте какво, аз съм български гражданин от тромски происход. И трябва да ви кажа, че ненавиждам Америка, обичам Русия. И те, които се обадят американофили, трябва да знаят, че ако не е била Русия, сега щеха да ходят с чоми. И тия също, където са американофилките, сега щеха да са хълеми. Но не е късно, ако продължава така, да направят, че Турция ще им покаже тогава на тия гъзлюци. Моля ви се, само без нецензурни думи. Пак да ги вкарат там в ханамите, да стават ханами и да слагат чалми. Това ще направят тия гъзлюци. Страх е сега, защото ако стане нещо, тия пари къде откраднаха, Бога ми е той гео, къде вика Бойко Борисов, там май чутира тогава.
Много емоционален. Така емоционален и бързо затвори зрителя. Ако имаме зрител, нека го включим. Ако не, виж какво става с техническите проблеми в столичния кат, но имаме зрител. Да. Добър ден. Ало. Добър ден. Добър ден. Няма нищо лошо, че сме и към НАТО прикрепени. Няма нищо лошо, че си уважаваме и нашата Русия. Ама най-лошото е, че имаме такива мифлюзи, като тези, дето на управляват. Колкото по-рано ги уритаме, толкова по-добре. Кратко изказване, Цецо. Което пък ти дава възможност да кажеш за техническите проблеми в столичния кат, които съпътват работата. Какви да, са те? Да, провокирана съм от новината, която ти прочете, че вали сняг. Всъщност в кат, поради технически причини, временно е затруднена дейността по регистрация, пререгистрация и прекратяване на регистрацията на моторни превозни средства и ще бъде затруднено административното обслужване, но имаме зрител на телефона. Здравейте! Добър ден! Добър ден. Удивен съм как един ром или циганин да го кажа. Аз не знам що се сънуват от думата циганин, след като толкова много прекрасни произведения на изкуството са кръстени на цигани. И откъде да е тая ромска, това ромско понятие и в Русия, дори и в Унгария. Те самите дори си казват цигани. Гледайте в 18 часа филма и ще видите, че наистина... Да, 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 да. И второто нещо, което и направи силно причини. Точно същите цигани, дето се правят на турци сега, дето отиват да защитават джамии в София, в провинцията, къде ли не, след същите те така, мюсюлмани цигани, започват да бият барабана как ни освободила Турция, Русия. Обаче тя освободила ни е царска Русия, но какво е направила след това? Какво е помогнала след това при Първата световна война? След това, че тя е била част от тази коалиция в Берлин, която е искала да бъде разделена на България, историята е дълга. Това е скандално. Невежеството на българина и особено на част от българите е ужасяващо. И по понятието от свобода, искам да попитам, свобода от свободата ли идва? От какво са ни освободили след 9 септември? От свободата. От свободата да мислим, от свободата да говорим спокойно и се създали тези почивни станции в Белене и Ловеч, къде ли не. Това ли е свободата? Благодаря ви. Благодаря ви. Аз за Копчага пиян младеж танцувал върху патрулка в Русе. Една любопитна новина, докато изчакваме следващ зрител. За Копчага пиян младеж танцувал върху патрулка в Русе. Случката се е разиграла около 23 часа и 20 в вторник на кръстовището на булевард Българка и улица Шипка, съобщават от областната дирекция на МВР Русе. 26-годишният младеж е безработен и неосъждан. Той се е качил на предният капак на патрулния автомобил на второ районно полицейско управление и започнал да танцува. По случая образувана преписка с решение на Русенския районен съд, младежът е задържан в ареста за 3 денонощия, така че ако искате да танцувате, уважаеми зрители, не капака на патрулката, удачното място. Имаме ли зрител на телефона? Нека да го включим, може би последен зрител за днес, защото наистина остават около 2 минути до края. Така че ако имаме зрител, имаме ли зрител? Имаме. Добър ден! Браво! Добър ден! Ами аз бих искал да говорим за господин Пеевски. Обратно на повечето хора, които протестират, аз съм учуден, че този млад човек, така всички се нахвърлят, като чуят това име срещу него. Мисля, че ще бъде достоен евродепутат. Така смятам, че ще бъде. Един човек, който на 33 години успява да направи такава кариера, всички олигарси му доверяват да ръководи едва ли не тая държава и политици, защо пък да не е способен човек? На нас такива хора ни трябва принципно. Така че се учудвам от мнението на хората, че като чуят Пеевски, всички излизат на улицата. И какво лошо има в това? Нима Станишев има повече опит от него? Къде е работил той? Пеевски не е бил в мултигруп, бил е и държавния резерв и така нататък. Смятам, че не бива по този начин да се отнасят към този човек. Това е, което исках да кажа. Ами наистина, да, интересно мнение.
Сега вече преди да преминем към реклами, само една интересна новина, свързана с Русия и Украина. Русия има 40 000 войници в готовност на границата с Украина, става ясно от NewsBG. 40 000 руски войници са разположени по бойната граница, по границата с Украина. Те не участват в учение, а са готови за бойни действия. Това обявява генералният секретар на НАТО Андреас Фрок Размусен по време на посещението си в Прага. Това съобщава Reuters. По думите му, Русия създава напрежение и провокира недоволство в източна Украина. Според него, ако Русия иска първо диалог, то първата стъпка е да изтегли войниците си от границата с Украина. Размусен е на мнение, че има големи последствия, и ще бъдат наложени тежки икономически санкции, ако Русия допълнително се намеси в Украина. С тази новина свършва блокът с зрителските обаждания, а веднага след рекламите продължаваме с тема на ръба. Наталия Димитрова, четвъртата в листата на зелените. С нея естествено говорим за евровота и за това как подготвят зелените своята предизборна кампания. Останете с нас и след рекламите.